спецакциите срещу купувачите на гласове продължава. Това каза служебният министър на вътрешните работи Калин Стоянов пред журналисти. Той коментира и пътните казуси и заяви, че е абсурдно да се налагат глоби на нарушителите по пътищата и да не се събират. Той напомни още, че контролът по пътищата е засилен, като вече и служителите на жандармерията дори могат да наказват. Иван Кънчев сега включваме с обобщение на тази информация. Иван, здравей! Здравейте! Вътрешният министър коментира не само тези теми, но и случващото се като специализирана операция вследствие на източването на здравни субсидии и на социални субсидии от Великобритания. Знаете, имаше такава група, която беше разбита благодарение на българските полицаи. Те ще бъдат наградени. По думите на Калин Стоянов, схемата е била много мощна. Преди 3 години е била получена информацията за нея, като от тогава насам и до ден днешен продължава да се разследва. Както вече ви казах, българските полицаи участвали в разплитането и ще бъдат наградени с най-високите почести, които са възможни в Министерството на вътрешните работи. По темата избори вътрешният министър заяви, че всичко се случва в срок. Тази година е започнало по-рано разпределянето на изборните книжа към различните районни избирателни комисии, така че не се очаква да има затруднение или забавяне в този процес. От Министерството на вътрешните работи отбелязаха и друг успех. От началото на годината, по техни данни, е намалял и пътния травматизъм. По-рано днес тук бяха връчени ключовете на 86 полицейски автомобила, които вече пътуват към областните дирекции. От днес на въоръжение на полицията са 300 посттерминала, през които ще можем бързо и лесно да плащаме глобите още на пътя. Нека да чуем. Събираността на глобите, аз много пъти го казвам и сега за пореден път ще го кажа. Ако налагаме глоби, но не ги събираме, просто е безмислено. Ние заварихме ситуация, в която имаше натрупан огромен брой документи, които бяха невръчени. Предприехме абсолютно всички мерки, като основната беше въвеждането на системата за сигурно електронно връчване, която според мен работи много добре, която все още не е захранена на 100% и резултатите там ще се подобряват тепърва. Отделно от което засилихме контрола по пътищата, както и самото връчване. Предстои, даже вече мисля, че се изпълнява това нещо и служители на Главна дирекция Жандармерия също да връчват глоби по фиш и наказателно постановление. Това е начинът, връчвайки и плащайки своите глоби, шофьорите реално да причупим това, което цари по пътищата, именно безнаказаност. Колко писма сте изпратили на Агенция пътна инфраструктура за състоянието на магистрала Тракия между Сливен и Нова Загора, сока София? Там знаете, че дори човешки живот си отиде заради това, че тежкотоварният трафик е принуден да пътува да се движи в лентата за аварийно спиране заради изключително лошото състояние на активната лента. Категорично не мога да ви дам бройка, но се ангажирам до края на деня да ви предоставим официална статистика, специално за този участък, който ви искате. Но аз мисля, че е редно да дадем като цяло бройката до общини, до АПИ и до всички институции като цяло в страната, а не само единствено за конкретен участък. Последен въпрос. Васил Панайотев разкрива схема за измами в Англия. Това, което се твърди всички медии в Лондон, е в острова, да, че човек заслужава орден. Аз ордени не издавам, но за сметка на това много добре познавам служителите, които работиха в случая и много добре познавам случая, за който става въпрос, тъй като той се развива по времето, когато аз бях директор на Главна дирекция борба с организираната престъпност. Става въпрос за много мощна схема за източване на социални придобивки от Великобритания. Още преди около 3 години се получи оперативната информация именно от тези служители, което е първия и най-важният момент. Те успяха да проверят информацията, да я потвърдят, да докладват материалите в прокуратурата, да образуват производство и малко по-късно да уведомят колегите от Великобритания. Впоследствие има подписан съвместен екип за разследване с колегите от Великобритания. Там наистина става въпрос за внушителни размери на незаконно придобитото имущество, като ще ви дам пример, че от това се възползвали няколко хиляди граждани, като средномесечната сума, която те незаконно са получавали, е около 2000 паунда. Поздравления за колегите. Аз вече съм предприемал мерки те да бъдат наградени с
възможно най-високото отличие в Министерство на вътрешните работи. Въпреки осъдените стана ясно, че това разследване продължава. Каква е причината за това? Територията на Хасково. Моля? Каква е причината да продължава това разследване? Има вече осъдени в Германия. Толкова голяма ли е тази група? Да, групата е действително голяма, така строго организирана, добре запозната с законодателството както на Великобритания, така и в България. За изборите започна разпределението на бюлетините по градовете. Да, как сте, справяте ли се, имате достатъчно ресурс? Справяме се, имаме необходимия ресурс. Тази година, ако забелязвате, всичко започна една идея по-рано, което аз лично приветствам. В момента точно се извършват това разпределение, включително и на бюлетини и на други материали по регионалните избирателни комисии, които в последствие ще бъдат преразпределени към секционни избирателни комисии. За момента се справяме, с всичко сме в срок, така че няма абсолютно никаква забава. И така, още подробности в новините.